Здравейте! Казвам се Борислав Бориславов, а днес ще продължим с темата Пирин. Този път ще ви покажа по Пово езеро, но за разлика от предишни пъти, първо ще ви покажа пътеката и след това ще говорим за самото езеро и района около него. Нашата разходка започва от хижа без бок. За да стигнем до нея, първо трябва да се качиме на лифта от Добринище, как се стига до него ще стане ясно малко по-късно. А след като слезнаме на хижа без бок, се тръгва по край езерото. След него има стръбно изкачване. Минава се от другата страна на хълма. От тук до езерото се редуват равни участъци с стръбни спускания. А малко преди езерото има още едно сравнително голямо изкачване. Също така ще ви покажа къде е отбивката за изкачването на върховете без бок и полежан, а тя е сравнително близо след първото изкачване. А също така и накрая на въпросното изкачване е чудесно място за снимки на хижа без бок и езерото. Като тук искам да, да уточня за тези, които не познават района, че става въпрос за езерото, което е пред хижа без то се казва Безбошко езеро. Най-интересното на този маршрут е, че хижа без бок и по езеро са почти на една и съща височина. Но пътеката никак не е равна. На отиване трябва да изкачите 160 метра и да слезнете толкова и на връщане съответно е същото упражнение. Дължината на пътеката е малко под 3,5 км в посока, а средно се взима за около час и половина. За да се стигне до лифта на Добринище, първо трябва да намериме къде е хижа Гоце Делчев защото тя е точно до лифта. Щом влезнете в Добринище, оглеждате се за табелки Хижа Гоце Делчев и Хижа Безбок е долния надпис. Тези табелки ги има почти навсякъде, много трудно е да ги пропуснете. След ето този зид, карате само по главния път, той свършва горе на лифта. Като ето такива гледки не трябва да ви очудват. От края на Добринище до лифта са около 10 км, като пътят не е много широк, но пък е добър. Горе на самият лифт има паркинг, поне през лятото не се плаща, зимата не знам. Като тук има две чешми, едната е между хижата и лифта, а другата е на самия лифт. Ето тук се вижда колко е голям паркинга, има и няколко заведения, а пред самата хижа има още места за паркиране, така че не са малко. А линк с актуалната информация за лифта, работно време и цени ще оставя долу в описанието сайтата е на Хотел Добринище, може да го разгледате, защото там има изброени маршрутите, които са наоколо и кратко описание как се стига. Пътуването с лифта е около 30 на минути, като неприятната част е, че трябва на междинната станция да се прекачите. Щом слезнете от лифта, трябва да отидете от другата страна на хижата, където и езерото. А там, освен красотата на езерото, може да се насладите и на гледка към връх без който се пада в дясно. Тръгва се от дясно на езерото и трябва да се изкачим по ето този хъм там, и да се прехвърлиме от, от другата му страна. Като на това изкачване му казват душеватката. Височината, която трябва да изкачиме е 120 метра. Но колкото по-нагоре си скачвате, толкова по-хубава гледка има към хижа без бок. Както виждате, нагоре си е доста стръмно. Ето ни вече най-горе, а тук изглежда се едно, пътеките са две, но след 5-10 метра пак се сливат. Маркировките са зелена и жълта, като зелената е за към езерото, а жълтата се отклонява малко преди него за към хижа Дамяница. Като от това разклонение може да стигнете до връх Джангал и до Тевно езеро, като тях ще ги разгледаме на картата малко по-късно. Щом минете от другата страна на хълма, вече се вижда и по Полово езеро, а съвсем наблизо е отбивката за връх Полежан и връх Безбок. Намира се ето там, където са тези хора. Сега си разменихме местата, ето я и отбивката. Както се вижда, маркировката на там е червена, а склонът, който трябва да изключите е доста стръмен. Но ние продължаваме наляво към езерото. Както казах, тук има доста места, където е стръмно надолу. Езерото се вижда почти през цялото време, така че посоката на която трябва да вървим е ясна. След поредното стръмно слизане надолу, по ето този сипе и накрая му има една стена. Запомнете я нея, защото малко след това има нещо като чешма която края на лятото обаче вече почти беше пресъхнала. Ето я е къде остана стената, ето я е и чешмата. По-надолу има и река с доста чиста вода. Спусканията сякаш нямат край, а ето там долу е отбивката за към хижа Дамяница, като тя е отбелязана с полупаднала табела, но има и маркировка. Съвсем малко след отбивката е реката, тя изглежда доста чиста, но не съм сигурен, че става за пиене. А в случая се преминаваше доста лесно през камъни, но пролета може да ви се наложи да се поизмокрите малко. В момента виждате финалното изкачване, то е доста стръмно, но трябва да се изкачите само около 40 метра нагоре. А за да стигнете от другата страна на езерото, където е началото на няколко маршрута, ще ви отнеме още около 20 на минути. Все пак да не забравяме, че това е най-голямото езеро в Пирин. Ето така изглежда на картата района около езерото, но около има доста върхове, аз съм отбелязал три от тях, защото мисля, че те са най-интересните. Отбелязал съм също къде е и връх каменица, но за него трябва да спита на някои от хижите, на заслон Тевно езеро или разбира се на палатка. Той е доста отдалечен от хижа бок, а и да не забравяме, че лифта работи само до 5 без 15. Разбира се, има и други маршрути за изкачването му, те започват от хижите Пирин, Беговица и Дамяница. В случая ние идваме от тази страна на езерото, а най-удобният връх за изкачване е връх Джано. Като за него има пътека и от към Кременските езера, но от там на места се губи както пътеката, така и маркировката. А от подножието на връх Джано, по край Биото, може да се стигне и до следващия връх Сиврия, като за него пътека също има от към Кременските езера. До Тевното езеро има два маршрута. Единият е от Попово езеро, като първоначално се тръгва за към връх Джано, но още почти в началото се отклонява надясно, а втория вариант се покрива с маршрута, който води към връх Джангал а именно него ще разгледаме сега. Първоначално се тръгва по отклонението, което води към хижа Демяница, което аз вече ви показах, когато показах пътеката към езерото. Щом се изкачите на високото, трябва да се оглеждате за отбивка наляво. След това се ходи успоредно на върха, търпеливо докато не стигнете до пътеката за към Тевно езеро. Тя е маркирана с оранжеви точки. Ако използвате електронна карта на BG Mountains под каквато и да е форма, след като се отклоните от пътеката за към хижа Демяница, маркировка няма, пътеката е отбелязана съвсем слабо с пунктири, а тази водеща към заслон Тевно езеро също не е отбелязана с цвят и трябва да приближите доста за да я видите. Всички изброени маршрути до момента са доста стръмни Пътеките на много места се губят, маркировката също, а и все пак да не забравяме, че сме в Пирин и се върви по камъни. Точно поради тези причини, ако ще си избрали някой от изброените маршрути, първо го проверете много добре в интернет. А също така и когато пускам това видео, вече горе има доста сняг. Все пак всички знаем, че доста често има разлика между летния и зимния маршрут. Докато се любуваме на красотите на езерото, да не забравяме да споменем и любопитните факти за него, то е най-дълбокото и най-голямото езеро в Пирин. Дълбоко е 29 метра и половина, което го прави второ по дълбочина в България, след езеро Окото, което е дълбоко 37,7 метра. По големина е на четвърто място в България, като останалите три се намират в Рила, а те съответно са Смърдливото езеро, Горно Рибно езеро и Близнака. Ако не сте ходили до Рибните езера и Смърдливото езеро в Рила, горещо ви го препоръчвам. Района там е приказно красив, макар че ако нямате джип се стига доста трудно до тях. Попово езеро се намира на сравнително голяма надморска височина. Тя е 2234 метра, като интересното тук е, че хижа Безбок е на 2236 метра, т.е. само 2 метра повече. Езерото е със ледников происход и както се вижда тук, водата му е кристално чиста. То е защитено по закон и къпането, джапането, миенето и така нататък са абсолютни забранени. Самото езеро се оттича от единия си край, като образува 6 малки езера, те се казват попови рибни езера. Идвайки към него, ще видите две или три от тях. Това е от мен за сега. Следващото видео най-вероятно ще е след Нова година. За това ви пожелавам приятно изкарване на коледните и новогодишните празници.